Какво ще правим днес? Хайде на кино. На кино. Къде ще се затваряме вътре в киното? Погледни какво хубаво времето. Аз предлагам се качиме на Витоша. Не е ли малко хладно? Не духа, бе, дрехите не са идеални. Аз мисля, че ще ни е студено с тях. 100%. Там духа. Ма няма, бе, виж какво е времето. Топло е, грее слънце. Сигурен съм, че ще ни е топло горе. Разходка и така ще убиеме целия ден. Добре. Планината е чудесно място за разходка, но никога не трябва да забравяте, че тя не е градски парк. Сред дивата природа, далеч от оживените улици и удобствата на цивилизацията, ако не сте подготвени и подходящо екипирани, нещата могат да се объркат фатално. Няма ли да се прибираме вече? Стана ми много студено. Каза, че ще е топло. Загубихме се, нали? Няма батерия! Ехо! Здравейте! Здравейте! Вие ли сте тези, които ги търся? Да. То гледам, така изглеждате. Как сте? Студено ви е? Много. Студено. Колко време прекарахте? Тук доста време не сте се движили, нали така? Почти Постояхте в планината. Имате ли дрехи някакви да си облечете? Не. Нямате. че не ни трябва. Но вие доста голички сте тръгнали. Не се ходи така през зимата. Дори и през лятото така не е добре да се ходя в планината. Така, ето ви по едно яке да облечете. Това е за дамата. Заповядай. Така. Ето и за теб едно яке. За да бъде планинската ви разходка максимално обезопасена, трябва да носите със себе си някои неща от първа необходимост и да бъдете подходящо екипирани за сезона. Туристически обувки и чорапи, термобельо, ветроустойчив панталон, втори слой топлоизолиращи дрехи, топло яке, ръкавици и шапка според сезона, раница, шише с вода, слънчеви очила и крем против изгаряне, ножче, фенерче или челник с фенерче, аптечка и изолиращо фолио,
карта, компас и GPS, мобилен телефон с заредена батерия и външна батерия. От сайта на Планинската спасителна служба може да свалите безплатно приложение, което осигурява бързо изпращане на вашите GPS данни до дежурните спасители.